зрители. Предстои среща с едно от децата на българската Коледа. 12-годишният Александър Миланов от Пловдив е с синдром на Даун и посещава училище заедно с връстниците си. Момчето има сериозни говорни затруднения, които изискват редовна работа с логопед, за да може да посещава специалистите. На Александър вече трета година помага кампанията Българската Коледа. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Ухае! Запознайте се с Александър. Той е в 6-ти клас. Родителите му разбират, че е със синдром на Даун малко след раждането му. От тогава и те, и специалистите, а и самият Александър вървят по трудния път на неговото развитие. Здравейте! Здравей, Алекс! Кажи здравей, мамо! Веднъж седмично след училище Александър и майка му посещават логопед. Момчето обича работата със специалиста и се радва, че научава нови неща. Освен, че може да чете, вече умее и да пише. Той е едно много умно дете и любознателно. Работи с желание, което е най-важното за нас, да накараме едно дете да работи с желание. Когато започнах да работя с него, бяхме на ниво четене на думи и за кратък период от време стигнахме на подреждането на изречения с общи усилия. Също така правим артикулационни упражнения, които са много важни за раздвижването на говорния апарат и правилното изговаряне на звуковете. Макар и бавно, напредък има очите майка му. Затова и средствата от даренията, които осигурява инициативата Българската Коледа, са толкова важни за тях. Годишно получава 1200 лева. Интересна истината, чисто финансово не мога да си го позволя. Българската Коледа ми помага с една по-голямата от част от сумата за година, като взима двоен час, защото това вече го позволява за него. До миналата година работеше два пъти по половин час, нали? Сега вече един час, защото е доста по-търпелив, повече внимава, все по-разбираемо започва да казва звуци, думички. Започнаха да го разбират и хора, които не са в постоянната му среда, какво се опитва да каже. За да се справя с предизвикателствата в училище, Александър ходи и на частна занималния, където бързо намира приятели сред останалите деца. Те трябва да бъдат много добре социализирани в групата. Т.е. да не се чувстват излишни, да не се чувстват изоставени в ъгъла. Заедно сме вече малко повече от година и за тази една година успяхме да създадем връзка на доверие, от която и двамата да черпим само позитивни емоции и положителни резултати по отношение на неговата работа. Най-голямата страст за Александър са конната езда и плуването, а резултатите не закъсняват. Той се чувства добре във водата. Има няколко медала вече от състезания. Майката на Александър е негов личен асистент и го придружава в училище. Настоява децата като него да имат помощник учител, който да ги подкрепи в учебния процес. По закон обаче такъв се назначава, когато в класа има поне три деца със специални потребности. Не само парите, които следват детето, са важни. Важни са специалистите, които да работят с децата. Това да е организиран целия им ден, в който да има специалисти, каквото е нужно спрямо индивидуалността на всяко дете, за да може те да се чувстват самостоятелни. Децата с проблеми в развитието учат околните на толерантност и търпение, смята майката на Александър. А той, макар и с бавни темпове, напредва в говоренето и четенето. За твоя ден, Благой Бекриев. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа.